Здравейте! Ето облак, който не успя да засегне точно селото, но се чува още тътена от гръмотевиците, от светкавиците, които неминуемо го съпътстват. Това е, че точно не ми е ясно как стават облаците такива големи и такива мускулести. Ето, според мен точно от ето такива образования, които се виждат сега над нас. Според мен точно от такива малки петънца се събират, не толкова малки де, това не е малко, което ви го показвам. Такива петънца се събират и става голям, огромен облак, който достига километри на височина и на широчина. Ето там е в далечината. Чува се тътена от него все още. И така. Поваля се от него. Ето, мокро е долу. И така. Чудя се как стават точно големите облаци. Дали от петънца, които се събират големи и стават огромен облак. Ето това е малко, но така си мисля, че може би така стават. Не знам. Не съм изучавал, макар че много ми се иска да имам възможност един ден да го изучавам това нещо. Защото ми е много интересно метеорологията и облаците как се образуват и всичко свързано с тях, но нито имам възможност, не знам, не е късно, но ще да кажа, че е късно, но не е късно все още. Голяма красота е. Всеки случай много ми харесват, още от малък съм запленен от красотата им. Чува се тътена. Хай, това е за сега.